самостоятелно, с прихващания. Този проблем не се реши. Онова, което е съществено и онова, което е важно за българския избирател е да знае, че господин Местан се похвали този път с ръст в циганския вод спрямо Движението за права и свободи. Нещото, което е много характерно, той се похвали и с ръст не само в турските избирателни райони, но се похвали и с един много голям ръст в избирателните райони в Европа. Знаем, че много роми са в Испания, в Виена, в Германия. Знаем и за едни спекулации в населени места на границата между Австрия и Полша, където цели общности вече превзели тези градове, гласуват 100% за Движението за права и свободи. Като симбиозата там е много странна. Симбиозата е между верската търпимост, по-скоро верското изповедание на тези хора, което е мюсюлманско, и тяхното политическо определение, естествено адресирано към Движение за права и свободи. Дали другите български партии не можаха да стигнат до тези хора, дали тези хора ги държат именно такива бигбосове като Бат Сали, защото самия той каза: аз съм Сали, циганин. Това, че съм черен, не ме прави престъпник. Но дали е достоен за българския парламент? Не знаем. Дали ще бъде достоен в новия български парламент? Това също не знаем. Но дали нашата така от душа съпротива този човек да представлява едни хора от около 100 000 души, каквото е населението между на градовете Кюстендил и Дупница, това е отделен въпрос. И дали именно българския парламент ще се ангажира с изборно законодателство от утре, не след няколко месеца или малко преди края на мандата на бъдещия парламент. Това са проблемите, които по един или по друг начин ние искаме да поставим на дневен ред, защото те са много страшни. Те са страшни по един основен въпрос за свръзката между религията, вероизповеданието и Движението за права и свободи. Ние не искаме да вкарваме езика на омразата, както соросоидите биха ни нарекли, а и мен персонално ме обвиняват в това. Напротив, религията трябва да е отделена от политиката и чрез религия не трябва да се прави политика. Но ние виждаме, че това е абсолютно не характерно за Движението за права и свободи и абсолютно неправ господин Местан, като казва, че неговата партия е най-българската партия и най-демократичната. Защото, видите ли, тя не се оповавала на религиозните догми. Но видяхме от поредица от репортажи, както и по нашата телевизия, така и в Турция, че цялата кампания на господин Местан е свързана с сюнети, с различни религиозни празници, с откриването на минарета, с чешмички в джами. Цялата обредност на така наречения феномен избори или изборността на господин Местан е съчетана с религията. Върху религията и експлоатацията чрез религията. Симбиозата се изключва и в това, че в бъдещия парламент влиза председателят на Висшия мюсюлмански съвет Нурмушали и небезизвестния Хюсеин Хафъзов, за който по никакъв начин нашата прокуратура не може да се сезира, а дори когато е сезирана, прекратява и унищожава дописките и преписките по негов адрес по отношение на антибългарското му, антинационалното му говорене и това, че призовава турския народ, великия турски народ, да се върне по своите земи в Лудогорието, в Родопите, в Тракия. Безумие. В крайна сметка, онова, което е съществено и онова, което ние искаме и ще поставяме на дневен ред, не е религията за политически цели, а напротив, отделянето на религията от политиката и преследването на политически партии, които експлоатират религиозните чувства на хората и върху тях градат своята политическа изборност. Уважаеми зрители, днешното предаване беше динамично. Свързвахме два проблема, които са много сериозно вплетени в нашето битие. Това
водачи, отчуждението им от хората и политическото верою, в което сме го захвалили на боклука, но се ражда. Прощавайте, от апаратната ми казаха, че госпожа Ваташка на телефона, най-накрая се свързахме. Елена, здравей! Колеги? Елена, здравей! Здравейте. Малко накрая те хващаме, но бих искал да ни дадеш малко ентусиазъм по отношение на утрешните протести, по отношение на подписката, която събирате и по отношение на събудения български дух за несправедливостите в закона. Да, първо искам да кажа, че подписката, която организирахме на няколко места в София в подкрепа на искането на хората от Дупница и Кюстендил, се радва на огромна подкрепа. Много хора сами ни търсят, независимо от днес, от лошото време, пак където аз стоя в Софийския университет с момчета и момичета, събрахме доста подписи. Хората са убедени в правотата на това искане. Нито един депутат от Кюстендилския район да не бъде допуснат, без значение дали това е първия компрометираната особа на господин Методиев или всяко следващо лице по-надолу в листата. Тук говорим за принципен въпрос. Не може една партия, която няма никаква популярност в този край на България, която е на 8-о място, да излъчва кандидат. Второ, искам да кажа, че извън тази морална подкрепа от хора от цяла страна за каузата на Дупница и Кюстендил, тя фактически е подкрепа и на други градове, където се получиха такива аномалии като Габрово. И освен това, искам да кажа на всички софиянци, утре от 11 часа пред Съдебната палата се събираме заедно с хора от Кюстендил, хора от Дупница, ще дойдат и хора от Карлово, във връзка с делата за правоприемство, за вакъвските имоти, за правоприемство между мюфтийствата. И това е един шанс да стиснат ръка на живо на самия кюстендилски кмет, който през годините доказа, че е един Елена, желая успех на начинанието. Ние ще бъдем заедно там, ще имаме камера, понеже за да не ни отрежат така, както си говорим сладко с тебе. Благодаря много. Ще се радвам да се видим утре на тази барикада в Съдебната палата и да покажем, че българският дух е жив. Уважаеми зрители, благодаря ви, че отново бяхте с нас тази вечер.